Pero caen en la tentación. Un torbellino de locura, de ardor y deseo. Se aumenta el peligro, aumenta la excitación. La lluvia golpea el techo de la habitación. Проба, one, two. За концепцията, бе, брато. Така де, този ресторант вече го правим 4 години. Мисля, че тази година намерихме себе си. Намерихме себе си по начин, че вече нещата се навързаха и да сготвиш гората се оказва нашето. Идеята е да взема продукти само от района, да ползваме местните производители, местните билки. Може би сме едни от малкото, ако не единствените, които изцяло сме засегнали фолклор, традиции и теруар. Тоест ние имаме стара къща, модерен твист в дизайна благодарение на Сашо, традиционни български вкусове, пак леко твиснати от Жоро и цялата комбинация прави това. Сега това, че готвиме с сено, с шишарки, с борови връхчета и правим десерти с манатарки, това си е нещо нормално, всеки го прави. Пробваме всякакви неща, как да имаме по-малко буклук и такова. Някои неща се получават, някои не, но за сега се получават страхотни работи. И всъщност е много интересно да готвиш по този начин. И всъщност като се съберат група млади хора и почнат да вярват в мечтите си, то така се случва в крайна сметка, така се случват нещата. Почвам да се гордея с мен си, с целия екип, защото така на майтап и на мускули направихме си програмата за сокове. Почнахме да работим целите животни, като примера е с фазана, където правиме цялата птичка и те сервираме цялата. По този начин, като е толкова малко, преживяването е още по-силно, защото ние тук сме заедно всичките. Много често готвач отвътре от кухня ще излезе да ти сервира. Някой от тях ще може да си поговори с теб, да ти обясни ястието, да ти разкаже история, което доста подхранва цялостното преживяване на някой като дойде. И това е благодарение, че са тези малко лимитирани места. Ако беше ресторант с 50-100 места, ние не можем да правим това нещо. Имаме 20 места, които ни позволява да правим нещата, в които вярваме. Една сбъдната мечта на едни мечтатели. По-скоро Жоро каза много правилно, като стартирахме. Много яко е мечтаем заедно.